Ще бъде на български. Както трябва. Така е. Най-добре е език на цялата планета. Така е. Това няма да го едитваме. Абсолютно. Обаче. Предполагам, че едитваме някои неща. Почваме ли? Няма ли само 15? Не, има 16. 15 има. Някой ще О, е соло. какво си? Да. Айде. Събирам пари. Я. Ще бъдем богати в тафили. Сложим малко от туи. Така. Ще сложим малко дъски. Смисля да се пробвам да взема лък, но не знам дали... имам и понякога малко аз. Зависи. Ами виж Някога сега, не е. важното е, че Добре, ти имаш лък, другите не. Точно така. Добре, ти сложи дърво. Да, ще сложа малко вълна отгоре. Да го покрия. Преди като Моля, Грей вече умря. Какво поделите? Моля. Какво се случи? Винаги може да е по-зле това, си помни. Да вземе ли парадва? Айде. Не, този ни чупи леглото. Абе, я си изкарай, бе, къдеш. Добре, че сложихме много вълна. О, не. Не. Забелязам. Не. Това беше бързо. Виж, паднахме трети. Някак си. Ставиш ли си? Гиоти. Добре, натина леглото. Добре. Излизам ли? Айде. Не сме в лобито. What the fuck? Ти ни вкара вече. Трябва да завърши този паркур, иначе няма съм мъж. Давай. На първия скок. Това не може да е хубаво. Това си не се притеснявай, ще сложа пресата на твоето видео, ще го пусна и в Viber групата ми. Трябва да кажем на хората, че има нов пик на Minecraft контента. Нали разбираш? Това са много високи. Така е. Паднах. И ще направя и пост на канала ми. Не, че някой друг освен ти ще го видиш, но това да е въпрос. Ще го види още пълно 3 човека. Така е. И оттам започва всичко. Един скока с Ще нарече се ефекти на пеперудата. Нали разбираш това? И ти се проваляш на... Успях да направя схузастия блок. Аз съм успявал, този път не е, но това да е въпрос. Ладно. Видите, че се Сложим инертия. и че лагва играта здравата и че компо е слаб. Не, така бях добре. Пари. Дай ми още пари. Не може. Така. Ако искам. Не може. Ти умееш ли кажеш, бе? Така. Ще събера 7. Стаквам леглото. Някой си тръгна. Не му се играеше. Охо, виждам ги как се бият. По-добре те е, отколкото ние. Ти взе ли дърво? Не. Аз вече да. Какви вършиш? Няма как да не леглото, ако има твърде много. Точно така. След това ви още сложа тонове. И ти да сложат. Няма начин. Да я сложа дървото сега. Нямам достатъчно дърво. Къде ти искаш? Колко си взел? Явно не е достатъчно. Откарнах цялото злато. Пари. Не мога да видя какво се случва.
Построи малък стеркейс, че да можем да отиваме. Добре, да, аз ще го построя. Добра идея. Добре, ти вече го построи, ама. Мога да виждам. Добре, това сега ще почна да бриджвам. Добре, аз ще направя, ще си купа малко броня и блокове и идвам. Добре, да. Така, Да ме фрасне някой в гърба. идвам, Стефане. Скучно се знае колко нагоре сме. Обаче аз не мога да... отиди до там и вземи диамантите. Фак, те взеха диамантите ми. Не. Тоест, те ми взеха диаманти. Белия е жив, обаче той се връща в базата си. Кой е жив? Не, Белия, искаш ли съседите ни, да убием съседите ни? Било добре. What the fuck? Как не го видях? Я се върни тука. Той е с съотборника си. Бах ти пусито. Добре, да отидем. При Белия. Ама аз нямам блокове, били ме... Отиди си купи малко. Има Ме не мога да стигна. Че ще чупитвам. за да копаш. Виж, Как не го видяхме? Някакви олигофренали сме. не знам, аз гледах към земята и не забелязах. Да, чая секунда сега. Аз съм почти там, така че побързай. Добре, добре. Holy shit, пропуснали сме пари. Убиха ме. О, Просто гледах шопа и си купувах неща. не, той си е сложил конкрет на леглото си. Нищо имам пръсти. Къде си? Найс. Чайте с прибелите, значи. О! Найс. Не, той има ябълка. Да, колко... И отваря. И това... не. Ма скочи! Лол. После само уби. Само розовите останаха с легло. Добре, аз излизам. Така. Сега. Прилично да се... Вътре сме. Въпреки сме сиви. Понеже червения беше заед. Виж, имаме прогрес. Взехме едно легло. Така. Това сме горди от себе си. Опа! Този готов се ще купна този паркур. Ама как да фак? Това 4 блока ли са? Трябва да се засилиш. Не е 4 блок джамп. Това са 3. Ей, йоу! What the fuck? The skin! Това не е добре. Успях. Не си успял. Да направя един джамп. Не. Бях толкова близо. Не. Добре, почваме. Розови сме. Айде. Ти добре да сме сиви, но... Добре. Заедно сме това върво. Така е. Ще се бъра за... Дърво. Миналата ни стратегия да направим гигабазата не проработи. Така е. Значи може би беше лоша идея. За пари. Вау, това са доста пари. Взимам каменен меч, защото е доста по-добър от... Нали... Охо. Значи какво ще гледам отвънка, да видя дали някой идва. Това никой няма се случи на нас. Ще бием. Вярваш ли, Стефане? Да, не. Добре, Аква вече умряха. Виж, не сме на последно. Този ламинейтър изнасилва цялото лоби. Ребе, дай парите. Зеления е бриджнал малко към нас. Къде бе? Къде е желязото, батко?
Стомаха ми. Добре, Йон, тук за 40? Holy shit. В топлия ми бар. Как се превежда в бар? Не видите. Добре, мислех, че това сме ние. Какво да купя? Вземаш и ерове. Какво? Спестявах за броня и го изхъбих цялото на блокове. Колко струва бронята? Скъпичка е. Какво исках да купя? Да, лък. Ама нямам пари за стреличка. Какво? Мой да бъде. Така, трябва ми 3 злато. Мога да взема айрон броня. Се представяш ли си? Не се представя, аз гледам, няма никой към нас. Добре, Синя не е много. Синя май иска да дойде. А то си има ли начин да спреш да... Чакай, ще го снайпна. Има ли начин да спреш да имваш Ами, и да не изстреляш с крилата? Стреляй в краката си. Иначе, Да. всъщност, може би, ако се преместиш на друг айтем, Да, сигурно. внимавай да не Опа. паднеш. Отивам за диамантите. Добре, аз имам пари. Аз ще дефендвам базата. Добре. Мисля, че никой тук не е бил. Как би трябвало да има поне няколко диаманта. Този зеления май иска да дойде. Ма няма да стане. Отиде назад. Започна да ближам Скарай се, ей. за да спра. Биг френ. Така, взех 4 диаманта, ще имаме Sharpness 1. Всъщност, Sharpness 1 ще взема. Добре. Да знаеш, че искат газъни. Много искат. Може да вземем такива фаерболове. Това и направих. Тия сте. Вече взех един фаербол. Жълтия ги изнасилва обаче. Това е добре. Искам да гледам. Гледам, да. Чай, идват ли от другата страна? Не. Как се помъкна зад мен. Не, жълтия падна. Мога да помогна. Колко имаш? 11. Ела. Чак ще ти дропна още 3, за да си вземеш по-силна броня. Трябва побързам обаче, че иначе ще ни купнат. Да, имаш шарпнес. Така. Сините не идват за нас. Чай, те са умрели. Ето защо не идват. Защо бе? Този отново идва. Газели ми искаш, бе. Няма да стане. Ще взема малко или... това няма такъв меч. Още не съм го ударил. Май не е добре. Той просто бричва нагоре и върши. Зеления. Какво за него? Да, той идва насам, ама другия дефендвам в момента. Откъде имам още половин... Жълтия идва на базата им. Ще ти помогна. Кукне го. Да ми жълтия им такова това леглото, докато не гледаше другия зелен. Той май дисконекна. Жълтия го хвана. Знам, че съм направил едно капанче, ето тук няма блок за това. Което няма да е много ефективно, ама... Той зеления си тръгна, той просто стоя на едно място. Ми останаха само 3 отбора. Всичките са с легла обаче. Отивам за диаманти. Има друго. Аз да искам скочих. Ще ти купа. Какви ги направи? Загубих много. Добре, предполагам ето ти малко стрелички и блок. Имах огнена топка, Теодоси. Holy shit! Какво са ми толкова блокове? Не знам. Погледни на там дали идва някой. Идва. Какво? Как не гледа? Ти го наглежди. Бъди кукнат. Вече не гледа. Това беше студено.
Така. Чай, ти ми даде стрели, нали? Да. Къде са обаче? Що ми изчезна от инвентара? Никой ги е краднал. И сега ти загуби Има ли много, диамант? жълтия загуби още повече. Мгм. Тук няма наблизо повече. Ако исках да купя... Не, бели. Чай, аз имам перманент арбор. Добре. То си в момента с каква броня съм? Не Що аз знам. не виждам. Ами Една. Супер. Така. Така имам 7 диаманта. Ще купа малко protection. Добре. Мале, Protection 2. Holy shit. Не, Козите. абсолютно. Аз съм отгоре на базата ли. Ще видя какво се случва. Жълтия бриджва към белите. Тоест, да. Така че това е Има интересно. един бял в жълтата база. Къде е? Да, виждам го. Не ти дадох стрели, ето ти е. Явно съм ги... Чай, за какво ми е този меч? Е вече железен. Зад мен не ми трябваше. Аз ще го дробна. Чай, имам ли стрели? 43, маре миличкото да си. И им плячкосвам базата. Тук има малко... Може да имат нещо. Чествате, да. То по-скоро за мината. 17 злата. Този жълтия просто ги уби и двамата. Holy shit. Това е това да си. Не, той идва за теб. Аз идвам. За него обаче. Върши се. Добре. Не! Кукна ме! Поне имаме легло. Така е, но той идва за нас, аз изгубих всичко. Не, идва за нас. Сега, активирам снайпер скилът си. Fuck off. Така. Решубър кереш. Пак го снайпех. Така. Ме подуха. Знаеш какво? Отивам за базата му. Хубаво. Няма да знае какво ще го удари. Чай, той идва ли за мен? Ми идва. Така. Аз къде че? Аз имам фаербол. Скари се, Олигофрен. Той идва. Къде е? Отива. Отъпни се. Скари се, ей. Олигофрен. Примерно. Пак. Добре. Спасихме се. Врата, че те още имат легло, а ние не. Тоест, сме изготвени чат. Трябва да стрели. Имам две. Не. Не е зле, Толгос, не е зле. Така, отивам. Отиваш ли, бе? Отивам. Няма да го казвам. Чакай, и аз трябва да дойда. Няма база, която да дефендвам. Умрях. За да ме снайпнеш ли, бе?
Време да... Ще сме бяло. Защо не така? Време И да от тупове. клъч. Точно така. Ей, виж, ами... Миналата игра бяхме най-близо, така че... Само нагоре. О, да, най-съд направих този скок. Този готов ли си ще види това? Гледам. Не. Бях близо. Така е. Но сега стига. Ами, то е много близо слаймболка. О. Винаги Добре. просто решавам да не спринтирам по някаква причина. А, малко. Какви идите на като в чата, бе? Тур върми. Алата. Виж средата. О. Малко е отворено. Ай, някои ще сме белите. Да. Не са белите. А, са белите. Ами, ето... не. Ето ни там. Айде. Там. До жълтите. Ей, те къде са? Ето тук Как ти ги- преди малко ги гледаше. А, да не въпрос. Двама кликнаха. Ами, това е добре. Синия и жълтия са сами. Така е. Ау, и другия си тръгна. Чакай, не слагай още вълна на легло. Ще сложа първо дъски. Добре, аз са жълт. Чай, аз слагам вълна. Чакай, не слагай. Първо да Що? сложа дъски. Че иначе А, не не. ми стигат. Добре. Добре, ето вече слагай на воля. Добре. Слагам. О, те вече се бият. Да. Този какъв? Добре. Този жълтия до нас, нали беше сам? Да. Може да го... Ще отида за... диамантите. А, не. Те нямаме общи диаманти с него. Розови вече. Добре. И вие имаме. Ами ако искаш само, ако може да отидем да го посетим. Добре. О, да, просто ако искаш бриджини до там. До къде? До жълтия. Те умряха. Така е. За още пари ли, бе? Естествено. Малко купих доста блокове, ама това да е въпрос. Няма значение. Имам стак и половина, ако искаш. Аз съм само половин стак. Искаш ли? Ами ако искаш, аз ще бриджина до там. Малко. Аз си мисля, Имай. че са се деспаунали. Добре, не сме. Лъкче, прилички. Добре, ти бриджини до там, аз ще построи малко бед дефенс. Добре. Гигачат бед дефенс. Бих И те спирал, диамант. но не съм го правил през целия ми живот, така че... Имаме с 2 диаманта. Са малко да падна. Имаме втора мина. О, лиши. Оттам ще взема ресурсите. Там ще си взема и по-хубава броня. И по-хубава... Не, не меч. И ще отида да взема и тези диаманти. Да, аз имам 2. Добре, ако искаш изчакай да имаш 4 служи на щарпне. Да. Така да е. Мога да взема железен меч. Това ще бъде атрактивно. Зеления идва към жълтата база. Добре. What's he cooking? Не знам. Какво готви? Не знам, но... Не идва към нас. Май. Не си знае. Не. Към нас идва точно. Оу. Не се престай.
Идва към нас. Кабум. Добре, аз ще ти да купувам някакви неща. Не се разкарай. Така. Купих Дух. огнена... И аз. Чай, дай диамантите. Ето. 4. Holy fuck. Идва. Чай, мърдни се малко. Скарай се, League of Friends. Трябва да отиде отстрани и да го снайпа. Къде отиде? Ела, от тук се вижда. И аз мога да взема лък. Да. Добре, аз ще го... да идва. What the fuck? Не, той ме пукал. Убих го, но ти Чай, ти ли умря? Да, аз не още. Да, ти го уби. Убих го, да. Добре, спектейте. Загубихме диамантите обаче. Може би аз трябваше да ти го дам. Що съм по-зелен. Нещо имам... Зеления се приготвя да идва. Това има предвид, че идва и използва златния блок. Идва за теб. Купни го. Бре. Нищо не си видял. Мога ли да го фрасна? Ао. Ще готвя ли си чат? Какви вършиш? Бре. Добре. Айде още една игра, после да спираме. Добре. Пускаме. Побито ли си? Или поне ако си... Да, в главното лоби, т.е. Или поне ако искаш да спираме. Мисля, че ще е достатъчно контент. Нали така? Най-вероятно. Ще сме розови. Добре. Но почваме ли да... Ще маза буските на всички, така че... Фо. Не. Красота. Някой се тръгнат. Добре, да, сега ще сложа. GigaChat Pet Defense. О, What the fuck? Тъпичко. Тота че умрял. и аз. Огнил. Имаш шанс. Победи цялата игра. Как изобщо позволяваме това да се случи? Не гледам. И то отново. Мамо стара. О, не му. Чай, не трябва да казвам сумни. Вземат парите. Изготвям се чат. Да. Не. Добре. Добре, не може да завършим така. Трябва още една. Така, не може просто така. Трябва да спечелим една за контента. Или просто видеото ще казва това идиоти играят Bedwars. С този тъмнел, който ти показах. Обаче по-управен. Защото аз набързо го направих. И все пак е доста добър. Разбира се. Това нещо какво? Този път... Знаете, че Paint не иска да ремувне бакграунда на пчелите. What the fuck? Някой говори на турски в чата. Коя пчела ще спечели? Не. Паднах. Не, я спомнях. Ало, намериха друг турчик. Добре. Така, този път няма да падна. Добре, вкарали в отбор. Мисля, че сме с червените. Нека да проверим. Да, точно така. Опата. Не мога да виждам, всички се на паркури. Добре, няма време. Виж сега, ако имаш повече време, щях да го направя. Определено не е проблем с уменията. Точно така. Така. Пари. Охо. Кото ни. Какво по дяволите? Вече унищожиха лимона. Кога? Току-що. Какви ги готвят? Готвени сме. Така е.
Но. Изтичам да погледна, защото... Айде, отгоре аква вече го няма. Добре, мислех, че идват за нас. И сега. Просто Бяхме другия близо до остров. победа, въпреки че не сме го играли толкова много. Близо до нас има един остров за диаманти, при това може да отидем там. Вече има един син на другия, така че... Ще се опитам да отида там, без да ме снайпнат. Розовите идват. Get ready. Купи го. Уби го. Да се разкарайте. Опитаха се. Така... Не бяха достатъчно добри. Така, да отида ли за онези диаманти или да дефендвам? Те се... Убиват ли ги? Да. Аз не мога да виждам нищо, дефенса не е прекалено дебел. Те идват. Просто... Върни се по-добре. Аз тук ще защитавам за малко. Върни се. Сигурен ли си? Може би трябва да ги атакувам с меча си. Кукнаха му. Все още има надежда, имаме легло. Не вярно. Окей. Добре, аз купих някакви Белите неща. идват. Какво, идват ли? Чай, дай ми злато. Така. Къде са, бе? Какви ги върши? Бре. What you doing, бре? Зелен, ната. Те пи другите, дори да им пука. Ще ги кукна обаче. Изи. Къде, бе? Ела. Че ги куквам. Ела, да им стушим леглото. Имаш право. Виж, ние нямаме легло, така че може да правим каквото и да е. Това не е базата. What the hell? Те откъде дойдоха? На сините. И тях ги няма. Къде? Те са чак ето там! Да. Аз нямам блокове обаче. Да, ама не мога да сложа, понеже ти ми пречи. Ето. Те идват ли? Да. Това няма да ни спре обаче. Така е. Мисля, че... Айде да се връщаме. Се ни опукат. И какво? Чакай. Знаеш какво? Искаш да станем богати, ще направя малко арос. Не се изкарай, бе. Да, връщам се. Обаче нямам блокове да се върна, така че... тук имам пари. Ето ти. Аз вече имам. Но както и да е. Да се връщаме. Да ходим от база към база. Ми кукнеха на малко. Той дойде при мен. Изнасили го. За мен. Не. Така ще се върши. Трето място. Така да е. Проблемът е, че като се приближат до мен, аз не мога да направя нищо. Аз не знам, просто... Знам какво трябва да направя, правил съм го преди, но ръката ми просто казва не, няма да се движиш и просто... И на мен аз почвам да скролвам хотбара. Аз дори това не правя. Просто да ги гледам.